Здравейте, в момента ще ви покажа как да добавите upsell или downsell за вашата фуния. За целта идваме в фунии и тук, където са самите стъпки, в страницата, в която има Checkout, автоматично ще излезе тази опция добави upsell или downsell. За да го създадем, натискаме зеления бутон добави upsell, след което може да изберем дали да изкачаш прозорец или страница. В случая ще изберем страница. Автоматично ще ви изпрати в темплейтите, от които може да изберете, и отстрани секцията винаги ще бъде upsell или downsell. Автоматично. Нека да изберем ето тази, да му дадем някакво име и даваме добави. Директно ще ви излезе опцията, в която може да добавяте самия продукт. Или ако искате в последствие да добавите продукта, много лесно, просто от елемента, който е upsell или downsell, натискаме го и даваме редактирай. За да добавим upsell продукт, просто натискаме добави и от тук избираме някой от продуктите и потвърждаме. Следващата опция е да сложим нова цена, като променим цената, която сме задали в магазин. В долното поле може да променим какво да пише в бутона за приемане. Да кажем да. А отдолу може да сложим и за отказ какво да пише. Може да махнем опцията да се отхвърли офертата и директно да се затваря страницата, или да го сложим. Също така може да сложим и самите бутони дали да са един под друг или един до друг. Както всичко останало, даваме запази на самата страница, за да потвърдим промените. И вече имаме създаден upsell. Ако искате да добавите друг upsell или downsell продукт, отново отиваме на фунии и просто натискаме добави upsell или downsell. И стъпките са същите. Ако искаме да премахнем даден upsell, просто идваме на зъбното колело и даваме изтрий. Ако искаме да променим името на upsell, влизаме в настройки и от тук вече може да променим самото име, както и да му зададем различен достъп. Даваме запази и готово.